организма, когато става дума за омраза, е много крайен. Не, решава да не използва истории. За много неща използва притчи, истории. Да се досетиш какъв е. Когато става дума за омраза и любов, е закон. Обичай другия. Е закон. Няма нито биологична, нито анатомична, нито физиологична, нито каквато и да е природна причина, която да разделя хората. Аз съм активист и работя много за LGBTQ общността. Обикарам по света и разказвам за моя път. Аз се разкрих като гей в света на футбола, което не се случва често. Има и още една заповед, която така не мрази в сърцето си. Възможно е да има конфликти. Ти ще имаш конфликти с хората. И всеки един от нас има хора, които са му неприятни, с които не може да общува. Това няма как да ти кажем, не се карай с хората. Няма и неприятели. Може да ти кажем, не мрази в сърцето си. Т.е. не си слагай в сърцето омраза, така че да преценяваш човек на база на тази омраза. Езикът на омразата е форма на неприемане. Той идва от това, че не приемаме някой, който е различен. В случая глухите хора, като носители и ползватели на жестов език, много често биват неприемане за това, че не могат да изразят себе си чрез словесен език. Няма нищо лошо в това да се себе изразяваме чрез жестов език, защото е нашия език. Това е присъщен език. Това е естественият език за нас. Проблемът е, когато подобен етикет носи пеюративен, негативен характер. Ще дам един пример, между другото, който наскоро обсъждах точно с ученици, за това, че негативната дума мошенник идва от моше. И тя се появява, доколкото знам, някъде в края на 19 век. Не си даваме сметка за това, я ползваме до ден днешен. Ето това обаче е всъщност пример за грубо етикетиране. Това, което най-много ме притеснява в момента, е, че масово по никакъв начин не се говори за нуждата да показваме различните хора. По много странен начин усещането е, че ако се покажеш, че си различен, все едно нямаш място в взимането на решения за добруването на обществото ни. И темата за многообразието някакси все още стои в страни. Езика на омразата е да си нетолерантен към другия. Не само да си нетолерантен към другия, а да подтикваш и останалите хора около тебе да са нетолерантни към другите. Занимавам се в момента най-вече с патология, касаеща онкологични заболявания. Любопитното е, че естествено, за да може да се изучи и да бъде така в последствие подложена на терапия, една болест, тя трябва да бъде класифицирана, естествено. Въпреки, че хората, според мен, са еднакви, изродените, лошите, неприятните клетки, раковите клетки, които уж са категоризирани, всъщност изглеждат много различно, което всъщност ми дава основа да мисля, че по-скоро негативното, лошото, това, което не би трябвало да бъде част от живота ни, е различно при всеки. И всъщност поразява различно всеки.
Чувал съм неща, виждал съм неща, но аз винаги продължавам напред. Окей, ако не ме харесвате, не ме харесвате. Аз се харесвам и знам, че съм нормален и знам, че има други хора, които ще ме харесат. Аз просто ще продължа пътуването си и хората, които искат да се присъединят, нека дойдат с мен. Знаете, тези думи са само думи в крайна сметка. Ако знаеш кой си и обичаш себе си, никой не може да те засегне. Обичай другия, също той целият цитат е обичай другия, както обичаш себе си. Не случайно ксенофобията, дискриминацията и омразата много често се появяват в такива моменти, когато хората са нещастни, когато хората са имат определен проблем. Първата стъпка е да се опиташ да намериш комфорт в себе си и със себе си, да знаеш ти кой си, каква ти е ролята тук на Земята. Хората са различни и аз мисля, че това е страхотно, защото в крайна сметка всички сме хора и това трябва да е перспективата ни. Всички ние сме равни, но имаме своите различия. И така всички можем да учим от различията си. Равините са чудели защо Бог създава Адам, един човек, първият човек. Всевишният какво е направил? Той е, има кълъпа на Адам, на първия човек, и от него са излезли милиарди различни хора с различни виждания, различни съдби. Ние произхождаме от едно място, от един човек, от едно нещо, но сме различни. И силата на това да сме хора е да сме различни.